Брат, надо снекопчик. Эй, чупикуэта. Не снял никого. Ну, все же надо. Ти си има стерия от всякакви яде някакви предалети. Мръкъде, бе. Съм да имаш оператора, съм то не бъде микрофон. Смата се за теб. Очень красная. Очень красная. Така е верно. Очень красная. Мой очень красный. Не, задължително, ако чувстваш болка, може да излезеш. Болка не, малко ми е хладно и малко гърба болка. Кажа, много стрес. Представя съм, долу гърба. Ей, виждаме и небето. Подбрание не имаш?
Ďakujem pekne. A naši deti všetko sú naši. Iba som sa vymal vzťaká sekúnda na zabrzovnosť do nej toľko dlhú. Kúbi sa prajš na to. Ďakujem za pozornosť.